Приказка за завистта по Светослав Минков. Живееха двама съседи, Иван и Стоян. Стоян имаше магаре, а Иван нямаше. Хубаво нещо е да си имаш магаре, мислеше си Иван, като гледаше магарето на съседа си. Загнести се тая мисъл в главата на Иван, впи се като пиявица в мозъка му и започна да го измъчва непрестанно. Но сиромах човек беше той и не можеше да си купи магаре. Стоян беше грънчар. Имаше си малка грънчарница и правеше от глина чудесни грънци и стомни, които шареше с жълта и зелена боя, а после ги товареше на магарето си и ги носеше за продан в близкият град. Иван пък беше кълпакчия и умееше да шие хубави кълпаци. Но не се радваше той на майсторлъка си, замислено беше лицето му и някак тъжно гледаха очите му. Оживяло му беше на сърцето магарето на неговият съсед. Винаги, когато Стоян минеше с магарето си покрай дюкяна на Иван, кълпакчията оставяше работата си, залепваше се на прозореца и дълго гледаше щастливия съсед, който крачеше гордо подир дългоухото сиво животно. Ех, да можех и аз да си имам такова едно добиче, въздишаше Иван и стоеше като прехласнат, докато грънчарят и магарето му се загубеха от поглед. А пък то пустото му магаре да приличаше поне на вол, на крава или на кон. Хайде, както и да е. Но то беше като всички други магарета и дори по-грозно от тях. Старо, дръгливо, с увиснала опашка, с клепнали уши. Тъй да се каже, на магарешка вещица приличаше. Но когато човек се захласне в нещо, очите му виждат и грозното хубаво. Минаваше ден след ден. Иван не преставаше да мисли и да въздиша за магарето на Стоян. И лека по лека у него се събуди завист към съседа му. Тъкмо тогава се случи това, което ще разкажем по-долу. Една привечер, както Иван си седеше и отупваше с пръчка един нов кълпак, вратата на дюкяна му се отвори и вътре влезе непозната жена, забулена с черна забрадка. Приближи се тая жена до кълпакчията и му рече: „Добър вечер, Иване!“ Погледна Иван жената и като продължаваше да тупа кълпака, отвърна й: „Добър вечер!“ А гостенката седна на едно трикрако столче и каза: „Виж какво, Иване, дошла съм да ти помогна. Аз съм съдбата. Светът е нареден така, че на всеки все нещо не достига. Кажи ми едно твое желание, което ще те направи щастлив, и аз ще го изпълня веднага.“ Като разбра кой е дошъл при него, кълпакчията изпусна пръчката и кълпака и скочи от одъра. „Значи ти си съдбата!“ извика зарадван той. „Благодаря ти, че си се сетила за мен и си дошла да ми помогнеш. Кажи ми едно твое желание, което ще те направи щастлив, и аз ще го изпълня веднага“, повтори гостенката. В това време Иван се гледа през прозореца на своя съсед, който се връщаше с магарето от града. „Виждаш ли тоя човек?“ рече кълпакчията. „Моля ти се, убий магарето му.“ И още преди да изрече тези думи, магарето на грънчаря се залюля и падна на земята, изпъна нозе, изблещи очи и издъхна, поразено сякаш от мълния. „На ти сега магаре!“ извика усмихнат Иван. „И аз нямам магаре, но и ти не ще имаш.“ И в същия миг през главата на кълпакчията мина като светкавица мисълта, че и той можеше да има магаре, стига да бе пожелал това. Какво бе спечелил от той, че магарето на съседа му бе умряло?
Ех, сбърках, рече Иван. Моля ти се, съживи магарето на Стоян, пък и на мен дай едно като неговото. Но в дюкяна нямаше вече никого. Жената бе потънала сякаш в дъна земя.